След това веднага около първия учебен ден, студен атмосферен фронт, грамотевични следобедни валежи, краткотрайни, разбира се, на моменти интензивни, с потенциал за градушки и с леко понижение на температурите около старта на училището тази година. Здравей, България! Към Жоро Георгиев и на твоя страна. Всяко трето дете в Европа е с наднормено тегло. Това показват последните данни на Световната здравна организация. През последните 10 години затлъстяването при децата се е удвоило, а като основна причина за това експертите сочат нездравословното хранене. Да, преди десетилетия голям проблем недохранването, сега дебелички са все повече децата. И да, нездравословното хранене е голям проблем. Ние сега ще направим едно много любопитно сравнение у нас и в Европа. Какво включват менютата на децата? Какви са разликите? Жоро Георгиев сравнява, включително и цените. Здравейте, от стола на едно от столичните училища само след дни стотици ученици ще получат тук своя обяд. Според последния доклад на Световната здравна организация, едно от три деца в региона в предучилищна възраст страда от наднормено тегло или затлъстяване. А като основна причина експертите посочват нередовното хранене, нездравословните продукти, които влизат в менюто им, както и ниската физическа активност. За качеството и цената на училищното хранене разказваме сега. След няколко месеца ваканция Антуан и съучениците му се връщат в клас. Наред с новите уроци ги чакат и новите менюта в училищния стол. Понякога има супи, пили са сури, най-често плод. Кое от тези неща най-много ти харесва? Месото. От началото на